Не, само куче още трябваше прав ъгъл. Ние решихме да станем волонтери и колко са, да? От 1 до 6. Само за физичко. Така смешно изглежда. Чето сега ще трябва Я не съм за тива. Я не съм за отива. Вземете си. Вземи се всъщност. Отце може. Сърценце? Вземи, пробвайте ви. Става ли си доброволно, не? Не. Вземете си. Тръгнала тук до това. До... Кое е това подумането? Добър ден! Това е Сърчо. Сакате ли да участвате в нашия предизвик? Недела на младия и днес е отворен ден. Ама я не съм млада, това е проблем. Няма връзка. Я не съм. Дайте кажете. Името на предизвика е биди причина за нечия насмет. Да насмемнете некоя фамилия или кой да, само да измамите нечия находка на лице. Браво. Баше го убедите. От сега или се много смеете, или ще се смеете. Средина няма. Средина няма и за това баше ви убава инициативата и все ви убава. Така е, приятно. Там айде. Айде да видим виж от сърцата. Николи се ми. Например, когато държаме нещо, което че Да, ева тук, ако сакаш, не тук. Ай, с фулмастер по-обава, ако ли? не пише Не пише пинкалата, не пише. Ай, са фулмастер. Каква бая сакаш, ако ли е та? Подпиши. Купички са. Подпиши и се урепат. Кажи ли си фала? Фала и на вас, чао. Сакате ли да пробва помощ? Фала много.